Здравейте хора, аз съм Боби 4BG и днес ще снимам Танки онлайн епизод 3. И ще играем на тази карта, защото тук са ми мисийките. И имам една мисийка да събера 300 опит на тази карта, която се казва Трибют, нещо такова. Която се казва Трибют. Така. Еми, нека да влизаме. Ще сме по-силният тим, което ще е добре. И забравих да си сменя... Да. Ще паузна докато си сменя... танка. И... хора, върнах се. И днес ще изглеждаме горе-долу... О май гад, бъгна се. Фак. Добре, това нещо няма да се махне сега. Добре, днес ще изглеждаме така. Ама, къс всичко ще бъгна отново. Сега пак трябва да го рестартвам. Ще се върна като се оправи играта. И хора, върнах се и мисля, че трябва да се оправи. Да видим дали ще се оправи. Моля те. Готово, оправи се. И много лаги. Не знам, то не изхъбиха в половината си игра. Какво? Олеле, това е странно. Не мога да взема това. Добре. Това ще дали? Защо не мога да го взема, бе? Гацата птията. Добре, този може и да е наш. Не съм сигурен, защо не го убивам. Ома га! Най-големия бък. Не мога да убивам никой. Много е на снайпер. Би трябвало да го убия, но не го убивам. Ах. Окей. Мисля, че се отбъгна. Защо така? Защо правиш така? Това е fucking bit. Yes, най-накрая да убием един без да им пъгне. Ами, добре. Изглежда, че сме нещо като босове. Yeah. О. Махай се! Не! Не мога да разбера. Това е нещо странно. Добре, тук няма ли да бъде някъде? Аз имам мисия за изпълнение. О, знаменцето. Yes. Още един убит. Motherfucker. Какво да се прави? Изписа ми, че съм се самоунищожил. Отдясно, по линията, къде са новото надписи, прочетете. Боби 4 са унищожили сега и на там с какво. Добре. Идвай насам. Тапанар. Пък. Виж ги какви са тъпи, прости. Защо се бутат един в друг? Добре, ако можех да го убия. Убийко. Ще го унищожа, спокойно. Там. Тук го видях. Тебе те видях.
Видяхте. Пак. Пака Jesus. Пака мен. Да. Такъв е живота. Убиват те. Ще ги мразиш. Да. Няма да се мина мисията, това е гадно. Мисля, че няма да се мина. Я знам, ако имаше още един да убия поне. Пака мен. Да. Не я минах. Още... още той какъв. Добре. Ще участвам в следващата битка. Като минем мисията, ще трябва да спирам клипа, хора, съжалявам просто. Животите. Тя ще нападат там. Аз съм сигурен. Не съм сигурен. Всъщност не съм играл много на това мап. Ако съм играл, може би не си спомням, защото не съм играл много време играта. Въпреки че е много хубаво. Окей, няма да му позволяваме, няма да. Убихме го. Не сме го убили ние, защо? Фак! Олеле! Пака мен. Пак се стресна. Той буквално ни картачи. Има шанс. Опа! Ти къде бе? Не. То си мой. Не е мой. Опа. Оцелили сме го, мисля. Да убием един по... Убием един... Точно така, браво на тебе. Това не беше добра идея. Пък! Защо е? То се много гаден, то се... В смисъл, М1 апгрейднал си е пушката на М1. Моето всичко ми е М0. А той иска е апгрейд на М1. И сега ще се опита да изгледа. Ние няма да му дадем. Аз нямам никакъв живот. И тук край мене няма точния танк, който да ми помогне. Не, има! Еди доста! Помогни ми! Помагай ми! О, хора! Вече искам да се съобразя. Точно така, браво! Умен човек! Това оръдие също е едно от хубавите. Не знам защо мисля така. Може би защото не е такова. Тук сега няма да има изход. Аз съм се набутал. Мисля, че не мога да изляза. Аз скоро трябва да спирам клипа. Да. Ами ще пауза, докато мина мисията, може би.